Абе, добре се сетим. Аз правих в кафе Буров, не знам дали си едно. Първо на кафе Буров, дето на ВМРО ли беше там сега нещо направено? Да, да, разбира, старата къща. Да. Бях направил в София, Здравко на Зетаман докара принтера големия на Екса. С него го разпечатах. И мене ме интересуваше то принтер, защото той са с 4 туби, само черно-бяло. Няма цвят. Няма как да ти напечата нещо с цвят. И като дойдох тук, направих по-големи снимки, обаче ми пуснали с цвят. То няма как да бъде. И само Румянка дойде от всичките фотографии и тя каза: тук софийските снимки чисто черно-бяло, тук правилно черно-бяло в плена. И тя вика: виж каква е разликата. Викам: кажи, аз знам. Тук вика в бялото на пленанските розовеи, защото са подобрали цвят. И тя затова има сертификати от Япония, защото тя има око. Тя, ако е музикант, ще стане тон режисьор, да мастерира в студио. Най-сложният процес. Аз се чуда как е, няма ли? Това не са ли меките скали? Това като очи отдалеко. Какво виждаш? Къде е било това? На едно село там, към Дунава. А, е, това ми го е пращал. А то това на плаката даже. Задно осветлението. Ние като сме свикнали ги гледаме първо малко технически и после вече се отпускаме така. А хората е на обратно. Първо виждат, нали, нещо, какво има в снимката. Аз като правих комемене и тръгвам, стигнах до хижа Козата стена. И като тръгнах и разбрах, че постоянно гледам и търся някакви човешки образи в нещо. Да, и когато правих снимки за документи в Новачен, имахме студио и тичам в Кайлъка и стигам до хотела там. Отсреща се обръщам към скалите и виждам лице. То да се бях объркал от лица. То село, обаче те идваха от всички села, аз снимах по 500 човека на ден. И да всеки да му оправиш тук, да му... Ай, това е много интересно. Времето изтече. А, само да завърша с него така. Седна на страни направил от към. Снимам да се поснимаме тук малко. Клипове, да. Аз после ще го направя на диска. Къде може да си видиш? О, аз имам наследство. Наследство имам такова. Вуй чуди академик по канал. Аз съм те чувал. Не, сега уча.